един живот. Имам и го давам за вас. Здраво ще работя за вас. До край ще се раздавам аз. Една жена, тя ми е опората. Стои до ме добро и зло. Тя е майка, но не редно. Моите момчета, моите слънца, сте за ми живота, моите деца. Цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Моите момчета, моите слънца, сте за ми живота, те са радостта. Цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Големия син на всички ми